Малко село на сред Дунавската равнина. Малцина се сещат да се отбият в това изолирано от останалия свят кътче на българския северозапад. Бардарски геран. Добре дошло, Бардаре, Бардарски геран. Добре сте дошло този дом Банашкия. Жителите на Бардарски геран и до днес общуват помежду си на пелкенски. Тия тук си имат тени традиции, а на другите места не и те. Одат на църква повеки, одат да пеят, да танцуват, тук е на техните си танцеви. Но кои са тези хора? Откъде са дошли? Бяхме по-затворени, чак когато излезахме от село. Разбрахме, че сме по-различни, се чувстваме по-специално. Те не знаят къде отиват. Товарят ги с малко багаж на влаковете и не им казват къде ги карат. Те си мислят, че ги карат в лагер. Там църквите са им повече тук католически. И като ги гледам, не им се възхищавам. Тук гледам някаква църква, тя е по-разрушена. Нашата ли? Да. Тя е действаща, не е разрушена. Я одат на мис.